Оставането на мен, болна съм толкова, много ме боли главата. Трахизам и гърлото. Искате да ми кажете, че струва 12,80. Това. Вие нормални ли сте? Похарчих 40 лева. Не, 46 лева и 42 стотинки за 3 хапчета. Само 3 хапчета. Не знам в събота дали ще спа в една приятелка. Не знам дали в събота ще спа в една приятелка, ако не ме чухте. И тук сега си изпих обсерино. И да. Стоим си тук и кака е болна. Какво да кажеш повече? Кажете ми какво да направя. Предложете ми някакви хапчета, защото буквално не мога да се оправя, а това ми е от вчера. И смисъл? Предложете ми хапчета, моля ви. И да. Чао. Извинявам се за този ужасен вид. Просто съм болна. И да.